Колегите пожарникари, наскоро имахме визита в Норвегия и после обратно на норвежци в България. Това, което видяхме при тях като оборудване, при нас е постигнато с направи си сам. Дори едно обикновено нещо, което блокира гумата на пожарен автомобил, там е серийно производство, закупено от държавата, а при нас е направено с електрожен надвора от пазъчно желязо. Това са примерите, които най-вероятно ще трябва да комуникираме към обществото, за да разбере то, че ние не капризничим. Не можем да бъдем полезни по този начин, по който в момента съществува. Всеки стои в къщи и гледа отстрани. И му е добре пред компютъра и пред телевизора с ракийката и салатката, но когато излезе навън, той иска полицая, пожарникаря да са добре оборудвани, искат да дойдат на време. Не само и колегите от 112, всички обслужващи звена, включително български документи за самоличност, включително прословутите гишета на отдел пътна полиция, ако щете и магистрална полиция. Всичко това може да работи адекватно и качествено в полза на хората. Кога? Когато успеем да накараме нашите политици да разчитат на експертизата на служителите вътре в това министерство.